Въвеждането на данък рента, което вече се коментира, ще бъде поредната глупост на управляващите в земеделския сектор, изрази личното си мнение народният представител Венцислав Върбанов, който участва в 18-тия национален аграрен семинар в Албена. Това допълнително ще даде мощ на големите и ще ликвидира тотално малките. Защото много от хората, когато се въведе такъв данък, просто ще се откана да се занимават с това нещо. Според Върбанов, притеснителна за родното земеделие е и течащата дискусия в европейските институции в момента за ограничаване на субсидиите за фермерите, като подчерта, че разрастването на единични големи субекти в агросектора у нас е резултат от липсата на държавна стратегия и не бива да рефлектира върху финансовото подпомагане. На практика никой не е помогнал на зърнопроизводителите, защото много често се казва, да, тези неблагодарни зърнопроизводители, какво ще да им дадем, толкова пари им даваме, нищо не сме им дали. Това са ни пари, които се полагат на всеки български гражданин, който обработва земеделска земя. Нека не се забравя, допълни Върбанов, че благодарение на труда на тези фермери в селата влизат финансови средства, които по никакъв друг начин не могат да дойдат. Пренебрегва се един много сериозен факт. Благодарение на земеделието през последните 3-4 години в страната има един социален мир. Защото никой не отчита повишаването на рентите за земеделски земи. Няма смисъл да ви давам примери какви ренти се дават тук на територията, примерно на вашата област. Този заразителен пример вече се разпространява в цялата страна. И на много места рентата, която се дава, е няколко пъти надхвърля символичните субсидии, които получават тия хора. Необходими са максимални усилия, за да не се повторят грешките на досегашните правителства от този програмен период и да се стигне до максимално усвояване на европейските пари, заяви още Венцислав Върбанов. Неосвояването на средства е въпрос на организация. Никой не ни е виновен за това, че в България в продължение на няколко управления не беше създадена необходимата организация и по-скоро благодарение на административна безпомощност и безхаберие ние върнахме доста средства. На Полусапарт ние върнахме около 400 милиона. В много от страните в Европейския съюз те просто така гледат на нас с една насмешка. Това, че ние не можем да си създадем организация и да си усвоим средства. Неуредените поземлени отношения също са една от основните причини за неосвояването на пари от европейските програми. Още преди година народният представител внесе за обсъждане предложения, свързани с промяна на статута на земеделски и неземеделски терени с цел уреждане на отношенията между ползватели и собственици. Усилията му обаче не завършиха с успех, а проблемът с некоректните и неуредени поземлени отношения, според Върбанов, може да ескалира.